започне сега. След повета хмела ми е най-любимото растение. Всъщност не трябва гребло. Не знам защо нямам. Не знам какво бъркам. Извикам любимия си инструмент. И греблото си намерих. Дръж се, трева! Идвам! Не сте луди.
Здравейте, пуси. Да не обича човек тази работа. За много време всичко ще разкарам. Препоръчва се за хора с натрупано социално напрежение. Сега остава на ръка вече да ги доизкореня. Тук отдолу всъщност има плочки. Да, има плочки. Имаше. Винаги съм така. Първо започвам с един инструмент и след това донасям останалите 7. Апай! О, това трябва да го видите! Гигантски. Гигантски си е. Хайде. Я ти бе. Аз просто се крият. Ох, ето. Ето го, измъква се. Не ми беше удобно да слагам статива на улицата. Така че отделно показвам ето тази пролука, която си проправих тук. Сега тази цялата камара от сам ще я прехвърля ей тук. Да, за да се разчисти хубаво пред вратата. И тук тази част също още малко ще я побера. Действам с размах. Ей, това цунамито, където го виждате, го отделих от ето тази част. Хубаво го отделих, за да мога сега да го преметна, че все още преди малко имаше някакви връзки отдолу. Срещате ли трудност при захващането на някои плевели за отскубване? Може да ви звучи странно, но използвайте клещи. Малко ще ми е трудно с една ръка, докато снимам. Обаче, ми толкова. Все пак изкара някакво коренче, някои излизат идеално. Не ми се иска да започвам да говоря, толкова красиви звуци се носят наоколо. Ремонтът на тротуара е приключен. Тук се работи от 5 до 8 сутринта. След това напича и работата става много трудна. Ето, за едната снимка, за едното видео, на какво ли не съм готова. След такова плевене ми се полага една хубава баня.
Тя моята си е хубава, де. Не знам на вас как ви се струва, обаче за мен си е супер. Това е етажерка, скалъпена лично от дядо. Това тук да ви напомня нещо. Ето това устройство. Всъщност, когато бяхме ученици през комунизма, това беше едно от задължителните изделия в часовете по трудово обучение в раздела дървообработване. Правихме си такива. Това всъщност е моливник. Това му е основата и тук в дупчиците се слагат моливи химикали. Събирам много малко, но то на времето си имахме по един химикал, 2 молива и 2 четки и това беше. Зад вратата, ето е тук, другата етажерчица, върху която винаги е стоял един кълъп от уникалния домашен сапун на баба. Беше много голяма майсторка, викаха я другите баби да им помага като правят сапун. Тази тръба тук, имам предвид това парче от тръба, е противопръсковото устройство. Когато се пусне чешмичката, долу като пада струята, да не пръска. В случая няма нужда заради мъркуча. Това ми е съвременния бойлер. Сега ще видите как ще си стопля водичка в тази кофа. Напълних кофата максимално, защото бързоварът е добре да влезе колкото се може повече вътре. Това тиксо сигурно и това на моите години трябва да го сменя. Ето го, чисто нов. С бял изолиран. Баща ми би се гордял с мен. И включвам в... Ме е страх от ток. Системата за къпене тук е на времето беше с картонка, която така да сега се наръка. От тук се отрязва. Ето тази част тук се отрязва, една дупка и картонката така става като канче и с нея се загребва вода. Казвам го това за по-младите, които не знаят, сигурно по-възрастните всички са имали такива канчета за къпане в банята едно време. Сега в случая ще използвам канчето на баба в тази бака тук. В тази бака тук ще си разреждам гореща вода с по-студена и се поливам с канчето. И просто трябва да ви кажа, че на тези примитивни условия отгоре преживяването е страшно релаксиращо. Така изглежда мястото, където си палим огън. Ние си го наричаме огнище, макар че не е точно. Не успях да го разчистя на време. Скоро ще имам гости и трябва да побързам, за да запаля на време огъня, да стане жар и да можем да си пекнем разни нещица. Съчки ще ми трябват, ще останат тук.
използвам ето такива подпалки. Много си харесвам идеята, понеже много често, нали, като останат ролките тоалетна хартия, не ми се изхвърлят, просто не мога да намеря друго приложение. Сгъвам ги и ги пъхам една в друга, даже така си ги събирам в тоалетната, докато се натъпче хубаво. И хем не ги мисля, хем на място там се решава въпроса с тях, хем после си имам едни доста така подпалки, които горят доста дълго преди да изгорят, не като да запалиш вестник. Ще направя нещо като колибка от съчките. Даже не знам как се наричат тези остатъци от кочани от царевица. Но в нашето село, много странно, на царевицата казват гълъби. Не знам защо. И на тези неща казват гълъбушинки. Ще използвам гълъбушинки като лесно запалим материал. Използват ги за подпалки. Всъщност ще ги наредя над тази подпалка, която ще запаля отново с запалката. Подарък от един много скъп човек за мен. Иначе аз съм не пушач, обаче много обичам да паля огън. И това е много по-добрия вариант от кибрид, тъй като кибрита се увлажнява понякога. Запалката си е друга. Сега дано и хартията да не е увлажнена от стоенето в тези дълго непроветрявани помещения тук. Надявам се да се запали. Мислех, че идеята ми е добра. Не сработи. Имам чувство, че се запали вътрешно. Май си направих димка по-скоро, отколкото подпалка. Отивам да взема вестник. Пари! Нямаше да е лошо да си ги изпробвам подпалките предварително. Хубава работа, вестника и той май е влажен. Добре, така. Мисля, че все пак това някак си се запали, малко му трябва да пламне и сега ще му помогна с малко мазнина. Имам си тук една бутилка с олио, което съм запазила от пържене, точно за такива случаи, за да мога да си подпалвам по-лесно нещата. Няма да гориш ли? Няма да гориш ли? В крайна сметка отгоре трябва да има по-дебели
дръвца, които да поемат огъня. Ето се запали. Ето там отвътре гори добре. Едно ветрилце винаги е от много голяма полза. Ето какво прави въздуха. Кофата вече ще е махната. Тук има нападали всички сухи, също ще използвам. Малко ги наваля дъжда, ама повечето са изсъхнали. Огън с вътрешно горене. Не съм голям специалист, но съм чувала, че за да се поддържа огъня да направи по-добра жарава, се слагат заедно с дебелите дървета. Постоянно се добавят по-тънки съчки, които разгарят, а дебелите обгарят бавно и по-трудно. Така че ако останат само дебели, доста се забавя процеса, не че няма да стане. Сега остава да подклаждаме и да чакаме. Задължително винаги трябва да има човек щипка, с която да бърка и да размества дръвцата в огъня. Освен щипка е хубаво човек да има и столче. При липса на столче може и пънче. Айде, не ме излагай! Това преживяване е по-приятно в по-хладно време. Ама на човек и през лятото му се ядат печива. Особено когато може да е единствения шанс в годината да хапне нещо на жар. На истинска жар. Нека мен не. Еха! Да не те остави човек за малко. Чу! Влага.
Оставих скарата отгоре да обгаря. Малко да нагнетим. Няма да гориш ли? Май не съм палила огън на фона на Славиови песни. Тази скара и тя не си знае годините. Плаче за нова, обаче е много вкусна и не можем да я сменим. Опитахме с една друга. Не ни хареса. Ето е моята гостинка. Заповядай, Добре Миричка. дошла, благодаря. Много е красива. Да гушна. Шарапата много красива. Да, любопитно ми беше просто дали проблема е в това, че са мокри подпалките. Това не гори добре.